Измина четвъртата година от мандата. Това бяха напрегнати и динамични години за България, Европа и света. Рекордни брой кризи и взаимодействието между тях правят международната среда несигурна и непредсказуема. Като президент досега трябваше да се справя с няколко особено големи предизвикателства. Първо, поредица от политически и парламентарни кризи доведоха до сформиране на две служебни правителства. Те изпълниха достойно мисията си. Второ, отстояване и задълбочаване на евроатлантическата интеграция на страната, независимо от извънредната вътрешна и външна нестабилност. Да държа здраво посоката, въпреки бурите. Трето, истинската, голямата криза в България, свързана не с оставката на едно или друго правителство, а с ниското доверие на гражданите и политиците, и в институциите. Липсата на доверие поставя на изпитание самата политическа система, като създава предпоставки за възхода на антисистемни и популистски партии, разбира се, и на крайно националистически идеи и проекти. Доверие се гради с изпълнени обещания, честност и принципни позиции. Четвърто, вълна от граждански протести и мобилизирането на огромна гражданска енергия за промяна. Гражданите показаха, че искат техния глас да бъде чут, както на многобройните протести, така и на проведения референдум. Хората се изправиха срещу олигархията и задкулисието и пожелаха промяна. Като президент всячески подкрепям активното гражданско общество. Пето предизвикателство – постигане на стабилност в страната, въпреки неспокойния, по-опасен и непредсказуем свят и рекорден брой кризи около нас. Шесто – въвеждане на дългосрочно планиране в държавата. Постигане на съгласие по Национална програма за развитие България 2020, а вече и по приоритетите на България 2030. Постигане на приемственост в изпълнението на програмата за развитие на България от различните правителства. Седмо, ускоряване на модернизацията на страната, постигане на прогрес и резултати по националните приоритети, въпреки извънредната нестабилност. Осмо предизвикателство, да бъда истински независим и надпартиен президент, да бъда полезен на народа, да действам по съвест. Въпреки тежките и нестихващи персонални, политически, институционални и медийни атаки срещу мен, да запазя президентската институция като една от малкото, ползвайки се с достатъчна степен на обществено доверие. Моят мандат протича във време на големи геополитически промени, които трансформират характера на досегашната система на международни отношения. 2015 бе година на извънредно напрежение, на грубо нарушаване на правилата на международния ред. Свидетели сме на нови геополитически реалности, както и на ниво на напрежение между регионални и глобални сили, не виждано от Втората световна война насам. Провалени държави, замразени конфликти, войни, включително хибридни и конвенционални. Терористични атаки, невиждана миграционна вълна, рекорден брой кризи, мигранти и изключителна нестабилност белязаха 2015 година. Средата за сигурност и глобалният дневен ред се влошиха и промениха изцяло.